Хей, здравейте, приятели! Правя това кратко включване с бързо напомняне. Бързо напомняне е, че филтъра за картерна вентилация всъщност е консуматив. Консуматив, който се заменя на всеки 80 000 км. Филтъра може да бъде един или пък два при различните мотори. Като реално погледнато, това може да бъде фактор за запушване на нашия DPF. Много често стигате до момент, в който забелязвате символа за DPF, който изгрява на таблото, минавате през различни сервизи и през различни процедури, DPF-а въпреки това отново се запушва. Една от причините може да е филтърът за картерна вентилация, който е изключително пренебрегван като консуматив. Или, иначе казано, все още доста сервизи не знаят, че това е филтър и това е консуматив, който се заменя. Филтъра има две основни функции. Едната функция е свързана с картерната вентилация, маслените пари и всичко покрай нея. Втората функция е да изпарява кондензът, който се образува при нормалната работа на мотора. При един двойка TDI, например, двигател, филтъра за картерната вентилация е вграден в нашия капак на клапани. И така, при повечето двигатели, знаеме, при двойка TDI, при 1.6, при тройка TDI, филтрите се намират в капаците на клапаните. Този елемент се заменя на всеки 80 000 км. Но нека всъщност да видим какво представлява филтъра. Ето тук имаме една А3. Ето го филтъра в сглобен вид. Знаем, тук седат нашите дюзи, те вече са демонтирани. Тук се намира нашия филтър. Виждаме, че има излъз към нашата смукателна система. Идеята е, че тук трябва да има само маслени пари и въздух, а не пресно масло. Реално погледнато може да чекнем филтъра, когато демонтираме един край на тази тръба и видим, че има пресно масло вътре. Това не трябва да съществува тук. Така, съответно, виждаме ето този елемент, който има един отвор в един си край. Той служи за изпаряване на кондензът. Така, нашия филтър има две основни функции и два елемента. Единият е филтъра, който отговаря за картерната вентилация, другия е елемента, който изпарява нашия конденс. Така, може да го погледнем и от другата страна. Ето е частта с нашия филтър. Виждаме, вградена е в капака. Ето го и от другата страна, която го видяхме. По край филтъра се обслужват дюзите. Както знаем, имаме метални дихтунги в долния край, опръстени по тяхното стъбло и малки опръстенчета за обратната нафта. Задължително се сменят и крепежите, които държат нашите дюзи. Много често, когато кажем обслужване на дюзи, си представяме, че дюзата трябва да бъде разглобена, да се обслужи, да мине през тент и така нататък. Няма нищо подобно. Обслужват се елементите, защото нашата дюза се демонтира. Ето така идва всичко в оригинален вид. В резултат на повреда на нашия филтър за картерна вентилация се запушва и нашия DPF филтър.
страда и нашия Егер и прочие и прочие на различните мотори, различните вариации и така нататък. Така че един от елементите, които влияе на DPF филтъра, е капака за картерна вентилация. Имайте го предвид, да видим малко от вашите коментари. Здравей от Германия, привет, привет на всички. Така. Геннади казва, лошото е, че цената му е много висока. Човек, това е в нормалната поддръжка на автомобила. Ако нещо по него ти се струва високо, този автомобил не е за теб. Така, на Opel Corsa, къде е в Opel сервис? Питайте. Крис, едно питане, след ремонт на двойка TDI 170 коня, регулаж на дюзите, на колко ли се прави, на колко градуси се прави и да, колко. TNHX номера, това, което мога ти препоръчаме, е директно учебника за динамично и верично задвижване. Там е описано абсолютно, абсолютно всичко. Така, Иван казва, мислих, че ще сменяте и вътрешните пръстени на дюзите и си казах, ей, големи диваци, тия момчета, браво момчета, само напред. Вътре дюзата не се пипа, обслужва се само външното стъбло. Така. Иван казва, играл съм играта с запушен филтър. Малко е скъп капак, ама го смених. Не ми се разправяше. Така, Тодор, привет, Крис, привет, привет на всички. Кирил казва, на ABS къде се намира, на ASB мотор къде се намира конкретния филтър и прави ли проблем. Намира се долу в вето, да, прави проблем. Така, Стоимен. Така, Стоимен казва, всеки гледа да пести и така се получава в крайна сметка. Димитър пита пък Mazda има ли такъв, попитах в Mazda сервис. Не гледайте да пестите, особено от консумативи. Не случайно този филтър е консуматив. Не случайно се е превърнал във времето в консуматив. Гледайте, обслужвайте колите, грижете се добре за тях и те ще ви служат по най-добрия начин. Крис, сега ти би за 1.2 TFSI има ли такова нещо? Разбира се, че има. Повечето съвременни мотори имат такъв филтър. Така. Мариан казва, привет, чел съм на различни места, като Елза, новата Autodata и така нататък. Може ли да покажеш къде гледаш, че са консумативи при Volkswagen и смен на 60 000 км? Има си сервизни програми, сервизни ръководства, с които работят дилърите. Предполагам, че гледаш в Elza Win, която е кракната и е частична информация на това, до което има достъп един дилър портал. Така, живота продължава, казва, аз имам един проблем с хидравлика, има теч през маншона. Питането ми е колко пари. Това е нещо, което е за друг, тип питане. Така, Кирил казва, мерси за отговора, Клис. Моля, надявам се да съм полезен. Мерси, мерси. Така. Иван казва, тия Common Rail и като този сте разгубили, има само горе в капака картерни газове, нали? Те си вървят през дупката за маслото от другата картерна вентилация нагоре. Да, принципът е такъв. Така. Така.
колко често трябва да се сменя горивния филтър при положение, че караме висококачествени горива. Ако се намираш в България, на всеки 10 000 км се сменят консумативите. Така. Радослав казва, пестенето отчасти не е редно. Както казва старите хора, огорчението от ниското качество остава дълго след радостта от ниската цена. Браво, момчета! Браво, много успех! Благодаря, благодаря! Така... Привет, привет на всички! Надявам се, че това кратко видео, надявам се, че това кратко включване е било полезно. Ако е така, споделете го, за да стигне до повече хора и нека заедно бъдем полезни на повече собственици на ВАК автомобили, за да знаят какво да изискват от поддържащите сервизи.